Добре, Нико, ти в предаването си демонстрира много пъти, че имаш големи познания в английския футбол. Сега е крайно време да ги тестваме. Уважаеми зрители, започваме нещо ново в английското шоу и се радвам, че именно Нико Петров е първия ни гост за това нещо. Как да го наречем? Куиз, викторина, бързи пет въпроса, както искате, но във всяко, или хайде да не е във всяко, но почти във всяко предаване това ще го има като опция. Всеки един от гостите ще трябва да отговаря на тези въпроси. Така че пет въпроса сега към Нико Петров, да видим как ще се справи той. Започваме с първия. Кой е този бивш футболист? Имаш три опции. Джейми Охара, Кевин Филипс или Били Шарп? Само да кажа за зрителите, че и аз съм в шок в момента и супер. Да, между другото не го бях предупредил, така че в шок си. Кевин Филипс. Кевин Филипс, между другото, сега ще видим и верния отговор. Прав си, познат, това е Кевин Филипс. Исках да те подведа, защото той е най-известен с престоя си в Съндърланд, където е легенда. Тук избрах един негов период от Астън Вилла и така исках да те подведа по някакъв начин. Но ти не се подведе. Добре, първи въпрос, първи верен отговор. Да минем към втория. А как се чувствам като стани богат? Кой е шампион в Англия през 2007 година? Опциите са Арсенал, Челси или Манчестър Юнайтед? Тук със сигурност няма да отгадна. Защо 2007 година, аз съм бил още действащ футболист. 2007 година, ако не знам Бербатов в коя година се състезава, сигурно с нея, може би 2007, но да тук кажем... Тук ще подскажа, не беше там 2007, Бербатов отиде в сезон 2008-2009. Добре, значи той отишъл вече в отбора шампион Манчестър Юнайтед. Добре, да видим и верния отговор. Отново познат. Тук, между другото, като подсказка, Арсенал за последен път стана шампион 2004, така че това можеше да го махнеш като вариант. Челси беше така другата опция, която можеше да те разколебае, но втори верен отговор. Минаваме към третия въпрос. А колко е паричната сума, която достигаме? После ще го оговорим. На кой отбор е тази емблема, която виждаш тук? Опциите са Милуол, Мансфилд и Моркамп. Никакъв шанс да познаеш. Защо? Загледай се хубаво. Един Елен. Елен, не знам как е Елен на английски. Не ми е силната част. Но... Погледай хубаво, мисли, не бързаш. Милуол, Мансфилд или Моркамп? На кой отбор е тази емблема? Не са никакъв шанс. Не си падам по това да научвам също. Така че със сигурност с мен, това е ясно. Мансфилд. Добре, да видим и верния отговор. 3 от 3, Нико, отново позна. Между другото, на Моркамп, ако не се лъжи, има нещо като Скарида, защото са... Милуол е с лъв, те са така големите противници на Челси и ни от най-дивите фенове в Англия също имат лъв на емблема, така че... Това е полезна информация. Верен отговор Мансфилд. Четвърти въпрос, 3 от 3 си до момента. Стига толкова, 3. Кой е голмайстор на Премьер Лиг през сезон 2007-2008? Кристиано Роналдо, Фернандо Торес или Дидие Дрогба? При положение, че вече установихме 2007 шампион е станал Манчестър Юнайтед. Това е следващия сезон. Това е следващия сезон. 2007-2008. Тоест Роналдо беше и когато Бербатов отиде. Имате един сезон заедно, да. Торес, Дидие, Дрогба, да кажем, може би Фернандо Торес. Това ли казваш? Може би да. Добре, да видим верния отговор. Кристиано Роналдо. Защо ме потикна, значи това всичко е от водещия, не е от моите знания. Той ме... Първа грешка, но все пак до момента беше повече от успешен. Последен въпрос. А Бербатов кога е станал голмайстор? Значи не първата си година, когато ти е. Да, мисля, че 2010. Кой е този настоящ футболист на Лутън на снимката? Исака Боре, Габриел Ошо или Тедан Менги? И тримата ли са футболисти на Лутън? И тримата са футболисти на Лутън, това е един от тримата. Уникал... И тримата, между другото, са сходни. Тук исках да те затрудна, защото имат сходна визия. Уникални въпроси, аз искам да те поздравя. Наистина, просто по-лесни от това нямаше къде да ги намериш. Е, добре, ти си фен на английския футбол. Много. Лутън, знам, че си ги гледал Лутън... няколко пъти. Да. Така че, кой самолета. Е това? Исака Боре, Ошо или Менги? И тримата си приличат, така ли? Имат сходна визия, да. По плитките ли? Няма такъв русоляв като теб, само да кажа. По екипа най-вероятно си приличат тримата. Добре, ми не знам, Исака Боре. Окей, да видим. О, говори ми. Браво, Нико, браво, верен отговор. Тоест и Роналдо? И Роналдо ми беше верен, ти ме подведе. Не ти беше, ти каза... Не тази същата година, не знам си какво беше. Значи, това няма значение, те станат шампиони следващата година. Не е нужно голмайстора да е от шампионски отбор, нали се сещаш? А и напротив... Въпреки, че те бяха в серия тогава. Логично е да е така по принцип. Ми, до голяма степен, но не винаги е задължително. Но имах ли право на 50? Не знаеш Салах колко пъти става шампион на Премьер Лиг, без да е шампион Ливърпул, така че... Голмайстор на Премьер Лиг, исках да кажа, без да е шампион Ливърпул, така че... Но ако имах опцията, обади се на приятел.
щях да... Е, тук не сме в предаването, което спомена вече, но много добре. 4/5 мисля, че е доста добре. Благодаря ти. Тоест, ще се класирам за с картите играта. Ще имаш една специална награда след предаването. Добре. Течна или? Това ще го уточним допълнително. Okay. Това беше всичко от нас, уважаеми зрители. До нови срещи.